вярвайте ми, е истинска звезда в България. Може би към този момент една от най-популярните кандидат-участнички в Music Idol. Направихме справка в YouTube, в интернет. Ако знаете, ако пуснете на търсачка Кен Ли, излизат стотици и хиляди, ама наистина стотици и хиляди връзки. Така че изпълнителката на Кен Ли, така стана известна тази песен, по-известна в изпълнение на Марая Кери, с заглавие Without You, на кастинга на Music Idol Валентина Хасан. Тя ни е на гости. Добро утро. Добро утро. Пристигнала от Испания в България. До вечера ще гостуваш и на шоуто Music Idol, където след малко ще кажа една тайна ще издам. Но преди да започнем разговора с теб, вижте до какво се добра Антон Хекимян. Оказва се, че в интернет, по клубовете в София и в страната, парчето в изпълнение на Валентина в нейния особен английски език е истински хит. Навсякъде се смъква текста. Вече има и кавър версии. Не знам дали знаеш. Ако не знаеш, виж материала на Антон Хекимян. Здравейте, аз съм Антон Хекимян, но няма да ви пея, а ще ви разкажа за една песен. Не на Марая Кери, а на Валентина Хасан и феноменът Кен Ли. За жалост, никога няма да разберем какво точно се пее в Кен Ли. Няма да можем да проумеем и посланието на фразите «Тунай Молинай» и «Сорашо». Но Валентина и изпълнението избъднаха нещо, за което винаги сме мечтали. Да имаме световно известен изпълнител. И това вече е факт. Стотици хиляди по целия свят са слушали Кен Ли, а форумите преливат от коментари. Това на какъв език беше? На английски. Макар и на английски, в интернет се появиха и клипчета с титри за англоговорящите. Преди всичко, изпълнението на Валентина успя да взриви желанието за десетки художествено-творчески изяви на отделни личности и цели музикални колективи да изпеят Кен Ли. Не, това не е Without You. Това е Кен Ли. Кавърите на кавъра варират от солови, акапелни и акустични изпълнения, диджей миксове с клубно звучение и примеси на транс, дед метал, до групови и дори сценични изяви. След Кен Ли са ясни две неща. Песента Without You и английският език повече никога няма да бъдат същите. Здравей отново, Валентина. Ти знаеш ли, че си толкова известна? Ами, за съжаление, не знаех, след като вече започнаха телефонните обаждания в Испания, живо да се интересуват хората от мен, интервюта по телефона. Значи в началото го взех съвсем така на майтап, понеже въобще не очаквах. Исках да подчертая, че участието ми в Music Idol беше точно на шега. Съчетахме го с моето идване по сключването на една сделка. А този език не измисля да си го или не си е така чуваш тази песен? Ами, вече го споменах няколко пъти на ваши колеги репортери. Значи песента я научих, когато бях точно на 15 години. По мой си начин. И така си я запомнила? От касетката и така съм си я запомнила. Значи, определено на сцена никога не съм я пяла. Не си ли се замислила, че някак си звучи по друг начин и за Music Idol е хубаво да коригираш текста, така да има известно рефрешване? Ами, наистина,
След като видях вече записа и в интернет и така нататък, наистина се почувствах много кофти. Дори аз не знаех песента как се казваше. След което, разбира се наложи да извада текста и така нататък. Никаква идея нямаш от английски. Абсолютно. Кажи ни с какво се занимаваш в Испания, какво работиш, учиш, какво правиш? Значи омъжена съм. Заминахме с съпругът ми и с дъщеричката ми в Испания. На колко години е тя? Тя е на 6 години вече. Ало, тя е жива и здрава. Благодаря. И там започнахме, значи, след като знаете, че в България не може човек така лесно да се реализира. Тук също имах същия бизнес, едно заведение, караванки и така нататък, панаирчета. Решихме да заминем в Испания с съпругът ми, минахме през много перипети, след което сега благодаря на Господа, имам собствен бизнес. Занимавам се пак с барове, значи имам в момента 2 малки бара. В един работи съпругът ми, в другия съм аз. На 120 км се намираме от Мадрид. Преди това живяхме 3 години и половина в Бургос. Там 2 години и половина съм се занимавала със същия бизнес, но много по-голям, с бар, ресторант, фитнес и компютърен център и така нататък. Тоест колко години си в Испания? 4 години и половина вече. А ти на колко години си? Вече на 30. Вече на 30, между дъщеря на 6. Браво. Как ти хрумна да се явиш на кастинга на Music Idol? Просто събрах кураж, всичко стана на шега, както ви казах. Дори бяхме на гости, аз